Ужасяващи факти, които не знаете. Знаете ли, че спането по гръб увеличава шансовете да сънувате кошмар? Дори когато спим, умът ни може да усети присъствието на друг човек. Осъзнаваме, че сме спали, само когато се събудим. Има някой, който иска да ви целуне, но се притеснява. Това е третият човек, който се появява, когато кликнете върху иконата с стрелката в долния десен ъгъл и след това отидете на още. Никога не имитирайте гласа на животно, когато сте в гората. Изчислено е, че 7 милиона души са родени на същия ден като вас. Кажете ни деня, в който сте родени, и вижте колко хора са родени на този ден. Ако някакъв глас ви вика и осъзнавате, че няма никой, не отговаряйте. Това може да е гласът на дух. Преди да разкрием последния ужасяващ факт, харесайте и ни последвайте, тъй като може никога повече да не се видим. Ако искате някой да се влюби във вас, използвайте метода на триъгълника. Погледнете в лявото му око, след това надолу към устните, след това в дясното му око и се усмихнете.